А в момента изглеждаш с някоя дама. Къде де? Ти не гледаш ли Ергена, какви неща се разхождат, де? Та страшно! Гледам го той предаване и се чудя, значи Лодрен имаше естествена красота. Сега тук всичко е изкуствено, изкуствени вежди, изкуствени нигли, изкуствени устни, изкуствени гърди. За малко как изкуствени се чуди сега той жена ли е или е имитираш продукт? И като вземат се гримират някой, защо ли? Майтано, дамите се гримират, за да подчертаят красотата си. Он е една подчертала, на това е задраскала. Ще кажеш, че е спечелила обществена поръчка за саниране, де. Тях ти навди една глашца от принт скрини на лицето. Коти? Пейст. Хуре, малко повече се гримирало момичето. Говорих за Ергена.